Всъщност има доста проучвания, които показват, че засягането на децата с технологиите, т.е. допира до технология от рана детска възраст, допринася за хиперактивност, поради голямата свръхстимулация, голямото екранно стоене и облъчване всъщност от телефоните на децата, така че води до голяма свръхстимулация, стават по-агресивни, стават по-хиперактивни, доста трудно започват да запомнят информация, имат проблеми с комуникацията, с изразяването на собствените си емоции и като цяло проблеми с това да се свържат с други деца на тяхна възраст, започват да се затварят и така нататък. Така че е много важно кога и как интегрираме технологиите и всъщност родителят е пример на своите деца, защото знаете, че още преди да влезе в класната стая и като цяло в градината, родителят е този, от който детето попива. И доста често се случва родителите да стоят и да се цъкат на телефоните. Това децата го виждат като пример, съответно започват да го правят и те, взимат телефоните и общо взето копират действията на собствените си родители. Така че съветвам повече родители да четат книги на децата си, да им обръщат внимание и да ги ангажират с различни игри, с които да ограничават времето им в телефоните и да събудят интереса на децата си към офлайн света. Точно така, към офлайн света.